работник и след като издем рибата ще останат само мазните обещания на господин кмета. Портник, потник. До сегашния кмет, разбира се. Тя е обогатена пекало, нали, от рибата на потник. Не, това е хубава черноморска риба от черноморска риба. От пазара, хубава прясна от тази сутрин, моля ви. Не се еба. Към някой. Без такива... Бисквитите са за подхлажане. После ще я рамкирам и ще му я пратим в затвора. Ама ние не сме директно, нали? Да ще рамкираме. Варенци ще кажа да дойдат ти от София хладни. Не. Тази панички е символично. Панички? Да. Утре сутринта. Тук няма. Важно е да се отиши. Виждам много закупани приятели сме. Потник. Потник, потник. Да. Вземете си рибата. Вземете си рибата. Не, аз се запазих за вас.